ти с какво го направи този карамел? Същия е, само че той като преседи става, просто се сгъстява. Добре, окей. Притесних се много. Окей. И така, вече, това е абсолютно същия карамел, който след като преседи се сгъстява. Вътре има масло, захар. Можем да си направим различни форми на окраса, да си го карираме във всякакъв вид. Той се разтича така съвсем съблазнително. Все едно гледаш един моден подиум, по който се разхождат съблазнителни манекенки. Или бели орехи. Да, с бели зъби. Да. И това е вече завършения сладкиш, на който едва ли някой би могъл да стои. Той се нарязва на квадратчета. Хубаво е да стегне една идея. Може да се нареже на правоъгълничета, които да се разрежат по диагонал и тогава се получава триъгълник под формата на торта. В нашите сладкарници така се сервира. Макар и правоъгълен сладкиш. Да, добре. Ще го оставим. Няма как иначе да го покажем. На финала предлагам да видим и вече сервирания десерт. А сега можете да видите и точната рецепта за тази торта. Торта ли е? Сладкиш да кажем. Сладкиш Наоми. Да. На Наоми Кембъл. Торта Наоми. Заплатката: 5 яйца, 5 супени лъжици брашно, 5 супени лъжици захар, 1 пакетче бакпулвер, 2 супени лъжици какао, 100 грама шоколад. За заливката: 500 грама сладкарска сметана, 500 грама шоколадов кувертюр, 200 грама захар, 1 пакетче масло, 125 грама. За карамела: 500 грама захар, 200 грама сладкарска сметана, 1 супена лъжица масло, 200 грама орехови ядки. Приготвяме шоколадова заливка. В касарола кипваме сметана и захар, добавяме натрошен шоколадов кувертюр и масло. Оставяме заливката да се охлади. В тенджера карамелизираме захар, прибавяме сметана и масло. Приготвяме пандишпанова платка. Отделяме жълтъците и белтъците на 5 яйца. Разбиваме белтъците на сняг. Разбиваме жълтъците с захарта, докато станат на пяна. Смесваме жълтъците и белтъците при непрекъснато разбъркване. Смесваме какаото и брашното и добавяме към яйчената смес, докато бавно разбъркваме. Прибавяме разтопен шоколадов кувертюр. Изсипваме приготвената смес в тава, на дъното на която сме сложили на маслена хартия. Печем около 10-15 минути във фурна, загрята на 180 до 190 градуса. Оставяме пандишпановата платка да изстине и отлепваме от хартията. Разрязваме платката на 2 части. Едната нарязваме на кротони, другата намазваме с шоколад и аранжираме с кротони и орехови ядки. Заливаме тортата с карамел и оставяме в хладилник за 1 до 2 часа, за да стегне. На финала сме. Остава да опитаме сладкиш, обаче преди това да видя как се нарязва. Още не може моята фантазия Беше любопитен как ще се нареже един правоъгълен сладкиш на парчета за торта. Ето така през средата си маркираме. Това са 2 по 6 парчета. Разрязваме на 3 равни части всяко едно от тях. Не пий вода, ще ти трябва за след киша. Да. За всички, които харесват баклавата, това е една много добра алтернатива, защото е точно така. Зеленчукова. При това. Зеленчукова алтернатива. Ето сега как се получават едни финни триъгълни. Аз не съм хипермайстор в рязането. Може би да има няколко грама отклонение във всяко едно от парчетата, но консуматора ще те разбере. И момчетата, които са в сладкарниците. След което поднасяме. Малко тъничко парченце ти се падна, май. Нещо не ме харесваш в края на днешната ни среща, май. Нищо да, няма проблем. Виж колко имаме. Се старая да съм... Всичкото е за нас. Строен левен, за това... Някой си мисля, че ще ни остане. Няма да ни остане. Ще се съобрази с твоя грамаж. Вълнуващ момент. Значи това е
единствената торта, която аз приготвям, ние приготвяме, която няма сироп. Но въпреки всичко, аз лично съм и жесток фен. И даже избягвам да нося вкъщи, защото докато не се успокоя, че се изпразнила кутията, не спирам. Много е добре. Много е добре. Мисля за рождения ден на Номи да изпратя една или едно парче. Да ни нареди на фигурата. Да си купим обувки в кутия за обувки да изпратим. Добре. Справи се великолепно. Печелиш моите овации. Благодаря. Нашите зрители, ако си направят сладкиша, същото ще потвърдят. Да, същевременно той е доста елементарен. Няма начин да не ти стане, няма нещо, което можеш да сбъркаш. Просто е... Стига да си записал рецептата и да спазиш. Да, предполагам, че вие ще я повторите. Ако се наложи, и това може да се случи, но за не да може, днес. да. Не, рецептата, за да може всички да си я запишат. Да, пък и на сайта на нашата телевизия BTV има видеоархив с предаването, така че винаги може да се види някоя стъпка, ако случайно. Да, някой е пропуснал нещо. Добре. Да. Продължаваме да си хапваме, след малко ще пием и кафе. Да. На вас мога да ви пожелая успешен ден и дано ви било приятно с нашето предаване днес. Довиждане и до нови срещи. Довиждане.